Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mimi. Happy birthday to you. Намисли си желание. И сега как трябва? Силве! Мъкните песни. Мъкни го, да. Това отива на Фейсбук. Да. Как майка ти малтретира мъжа? Всичко автентично. Намисли си желание, момче. Следващата година да бъда 75. Абе, Христо, на мен не казаха да си нарисува. Аз ти го казах. Какво да искаш? Ти си наистина... Скоро ти идва рождение ден, така че ти ще си Само мислиш. мислиш. Искам да си намисля най-хубавото желание. Да, Браво! Аз имам дълбока въздишка. Няма въздишка. Мерси, милички.